Под прикритие. Целта му беше пропуск за финалния кръг. Какво ще ми изпеете днес? Ще ви изпея едно индийско диско. Напипай го в ръцете твои, нека то да си играе. Напипай го, сърцето мое, само тебе то желае. Мана. Защо сто туалет? Аз да ви се харесам. Сега първо, никакво присъствие докато пееш нямаш, нали? Знаеш, казва ли се, че си като дърво? Не, никога. Жалко за прическата, жалко за ранното ставане, жалко. Наистина, много жалко. Жалко, че точно ти ми го зачукваш. Гласа и въобще не е за голямата сцена. Много слушам. Пеете като уморена скумрия. Тая година няма да става. Ако някой ви чуе как пеете, ще ви отдави на чешмата. Казвам не. Ужас! И ти ли? Брутке, и ти ли? За твое успокоение мога да ти кажа, че днеска си най-фалшиво пеещата от всичко. А ти си най-тъсният Д'Артаньян, който познавам. Ще ви пея аз на вас. Но има хубаво пете. Да, но той не се отказа. Сега ще видя, цял ден съм се подготвил и цяла нощ. Сега ще им разкажа. Добро утро, казвам се Васко. Сигурно така като си претесен и гледаш секси. Ами не, така се гледам по принцип, що? Почваш да пееш. Приказки повече не искам. Окей, бе. Не знам кой си ти или какво си. Знам само, че ми харесва да гледам как от твоето тяло се стича пот и влизаш в мен изцяло. На долу разгадаш, защото мен и ме потискаш. Разтваряш си краката, уж без да искаш. На мой не слухаш, виждам да стискаш. Да ме разкушаш, да го ме ти се иска. Оле ме гори, А друго имаш и второ парче? Парче имам, но не ми е за показване. Ти ме разплакай, аз. Аз казвам да. Господин Ковачев, какво ще кажете? Аз ще кажа да, защото ми харесва как изглеждате. И освен това, гласа ви ми харесва. Аз съм да. Не мога да повярвам. Ще се видим във Вегас! Ще се видим във Вегас! Мамо, китаец, обичам ви!